Днес времето беше прекрасно, само че се наложи да си остана вкъщи, защото съм болна. Въпреки всичко, днес се чувствам малко по-добре. Ще седна да порисувам. И се надявам крайния резултат да ви хареса. Все още нямам идея какво ще правя. Така че ще разгледам малко в Pinterest. Ще си вдигна вдъхновението. И се надявам най-сетне да направим нещо, което да е интересно и да си струва за гледане. Днес по-скоро не ми се рисуват някакви приблизителни портрети. Това е нещо доста интересно като композиция и история. Това с майката също е доста готино. Много ми харесва идеята да рисувам брони. Честно казано, не съм сядала да нарисувам броня като броня. Така че може би това е нещо, което бих се опитала в момента да направя. Ето тази идея ми харесва, защото не е изцяло броня, а е с някакъв вид дреха, като пола. И честно казано, понеже изключително много харесвам да ходя на LARP събития, не толкова за самия бой, честно казано съм много зле в боя и всеки път някакси се наранявам сама, без никой да ме е докоснал. Аз просто падам, пребивам се и скачам в някакви дупки, които дори няма как да знаеш, че направо поле има такава дупка. Само аз ще я намеря, разбирате ли, смисъл, само аз ще се пребия в такова странно местоположение. Но, да се върнем на темата. Много ми харесва самата естетика на ларповете, защото не се обличаш 100% акуратно с историята и както едно време са се обличали. Си създаваш някакъв фентази костюм, който хем е исторически до някъде правилен, хем е сравнително модерен, хем е фентази и има така много интересно съчетание от елементи, които не те задължават да стоиш конкретно верен на историята и как едно време са обучили хората. Съответно има специални, примерно ренесансови LARP събития, където се казва, нали, трябва да носиш такива и такива дрехи от този времеви период. На такива не ходя, просто защото нямам такива дрехи. Опитах се да си ушия. Пълен фейл. Абсолютно, тотално щета. Ужас. Но затова мога да си позволя да рисувам. Така че ще мисля това да направя като за начало. Оттам ще започнем, да. Със сигурност ще нарисувам броня. С някакви дрехи около нея, да изглежда фентази. Харесах си няколко референции от Pinterest. Проблема е, че не си спомням как беше едно приложение, имаше преди години, което беше много популярно в арт средите, където си слагаш референциите на десктопа и може да си ги местиш такова. Но си спомням, че за мен лично беше много некомфортно, много използвам, не знам защо винаги много ме дразнеше и тотално не си спомням как се казва, че сега може би го използвал в тази ситуация. Но в смисъл има всякакви видове да гледаш референции, още повече аз имам таблета, нали, който е като монитор сам по себе си на едно място и екрана, който мога просто да се обръщам да гледам каквото ми харесва, който само по себе си е много готино, защото ми спестява да изтегля това приложение и дори не знам защо започнах да говоря за него, при положение, че тук ще осъзнах, че не ми трябва. Добре, не знам дали просто съм руса или в момента, понеже съм болна и затова мисълта ми идва 5 минути по-късно. И сега, вечният въпрос. Къде ми е писалката за таблета? Буквално не я виждам никъде. Нямам абсолютно никаква идея къде. Намерих я!
За таблета. Един от най-големите ми проблеми с референциите, които в момента гледам в Pinterest, е, че са изключително статични. В смисъл, имат някакво минимално движение, обаче не са динамични. Аз искам по-скоро да нарисувам нещо по-динамично. Принципно си имаме наши LARP снимки, които мога да разгледам какви ползи сме имали, защото обикновено в нашите LARP снимки има някакво движение, има някакъв бой се, някой отива на някъде, някой говори с друг. В смисъл, винаги става нещо и не са конкретно позирани снимки за интернет. Но не мисля, че ще е правилно да ги използвам за видео онлайн. Така че ще си използвам въображението малко за полза. Тук ще осъзнах, че не рекордвам правилния екран за Pinterest, но it is what it is. Мале, хора, ето това е снимката. В смисъл, това е супер яка референция. Не знам дали някой ще се съгласи с мене, обаче мисля, че изглежда брутално яко. Мисля, първо, че има много интересно движение, второ, че се вижда роката, която е облякал, как се движи с движението. Просто е страхотно. Много се радвам, че най-сетне намерих нещо, което да е интересно за гледане. Добре, мисля, че това е една много готина снимка за референция, която бих използвала. Много добре се виждат краката като броня. Така ще си я сложим в ъгълчето горе. Ако ще оплюмя. Така. Добре. Много е важно да нарисувам на същия леяр. Много е хубаво, когато експериментираш с формата и с движението, да използваш опцията за Liquify, защото е супер лесно да наместиш това, което не ти харесва с нея. Включително и обема на формата, когато скицираш така. Между другото, този дълъг меч се използва за бой с две ръце. Била съм на такава демонстрация и беше изключително интересно, защото се е използвал за когато имаш много хора около тебе и буквално можеш да го въртиш, както в видеоигрите, просто е така като торнадо. И какво ще направят хората около тебе? В смисъл, това е супер дълъг, около метър и 60 по спомен, но най-вероятно говоря глупости. Ако имате интерес към оръжия, но силно ви препоръчвам да го проучите, просто защото е бил много интересен тул за използване едно време. И между другото, качествената броня, особено сега, както първо гледам за краката, е имала много части, за да може да се движиш вътре в нея, защото по филмите, като гледаме някаква броня, обикновено изглежда като едно цяло парче, или особено по анимационните филми, дали да бъда малко по-конкретна, изглежда като едно цяло парче, а те всъщност са няколко части. Примерно имаш отгоре едно за крака, за коляното имаш друга част и за отдолу имаш трета част. И общо взето, това се прави, за да можеш да си сгъваш крака или лактя. За рамото има много повече части, примерно. И е нещо, което е така, което когато рисуваш броня, е хубаво да го имаш предвид. Честно казано, много ми харесва ето това тук движение на дрехата, с която е. Обаче супер много се изкушавам да копирам много точно от референцията, което не ми харесва. Трябва да съм малко по-разчупена. Така че ще променя тази част със сигурност и няма да ги оставя много така да изглежда по този начин. Може би все пак ще използвам съвсем малко от някаква дреха тук отгоре.
Много ми харесва идеята да сложа някакъв трайбъл мотив. В смисъл да запазя това горе обмислям да е като цяла броня. И да сложа някакви буквално трайбъл мотиви, като дреха. Съпро нещо е така. Обаче трябва да го направя така, че да се движи с посоката на движение, което е трудната част. Чу се дали да рисувам лице или направо да сложа някаква броня, нещо отгоре, в смисъл като каска. Защото ако му сложа лице, имам чувство, че няма си отива с останалата част от костюма, който съм направила. Трябва да е нещо супер специфично или ако му оставя лицето, примерно да му сложи някаква лента с някакви накити, които да висят отдолу, мисля, че ще е доста готино, но това, ако се замислиш, не е особено практично в двубой. Така че може би трябва да мисля посока практично и да го оставя с каска. С това ще помисля още малко над това. А тук всъщност вместо да правя такива трайбъл елементи, това, което мога да направя е една като дрежка, ето така, наминала отстрани. Това е доста популярен вариант за носене в ларповете. И тук отдолу, може би пак като малко на метал такова да има. Ще е готино, обаче не знам колко е практично отново. Може да е като шал, който да е, в смисъл просто да има така някакси. Доста интересно движение се получава, може би тук ще е хубаво да го направя по някакъв по-различен начин, защото става едно стръпване на форми и не ми харесва това нещо. Трябва да е някакси по-загатнато според мен, в смисъл да не е толкова очевадно. Така, примерно. Доста добро начало. За главата си мисля, ето някакъв е такъв вариант. Може би не с Mail Chain, не знам дали ще успя да намеря с някаква по-твърда вариация. Но общо взето мисля, че ще е готино да има все пак отворено лице, за да се вижда. И естествено без корона, защото корона. Да, ето този примерно, който е... Не ми изглежда като истински модел. Може и да е. Окей, има повече снимки с него. Може и да е истински модел. Това вариант с каската така. Може би не ми допада особено много. Трябва да бъда честна. Окей. Варианта, но защо всички носят такива корони? В смисъл, не е ли правилно, примерно да си сложиш някакъв парцал? Защо всички са с корони? Не знам дали има логика това, което казвам. Може би говоря пълни глупости. Или са от някакви филми, примерно, които не съм гледала, не знам. Да не чаткам нещо референциите, но... Да, ето това печага, примерно. Перфектно, в смисъл просто е така, без коронки, без излишни накити, просто chainmail и това е положението. Добре, може би ще е нещо такова. Друг проблем е, че не ми се искаше да затварям гърлото, въпреки че е по-логично да го направя за бой. Но ето този вариант, където е отворено, също не е лошо. Някакси да съчетая това и това някакси. Сега ще помисля малко над въпроса.
Едно от причините ми е, че почва да се получават прекалено много елементи. Още съм на ниво скица и не съм почнала да рисувам, така че може би ще остана цяла вечер да се занимавам само с това. Всъщност може и да затворим. Окей, не изглежда толкова зле с затворено. Окей, може би така ще го оставим. Вече махаме тази референция за момента. После пак ще я пусна, за да видим как върви скицата малко по-изчистено, може би. Не съм измислила броя за раменете, тук само измислих, че ще минава така пътя, но е хубаво да има нещо отдолу. От гледна точка на това, че за битка си трябва да имаш предпазни мерки и рамото е доста уязвима зона. Сега идва един момент, който е много важен, дали да изчиствам скицата и под нея да направя цветовете. Или да го карам на пляс и каквото се получи накрая. Просто цветовете и после да направя останалите неща. Принципно съм поддръжник на варианта, в който първо си изчистваш скицата и после правиш цветовете, защото процесът е много подреден. Но от друга страна, хаотичният процес, в смисъл втория вариант, просто да започнеш така с много бегла скица и да почнеш да рисуваш отгоре, не сам по себе си толкова лошо, защото не се включваш в толкова много детайли, а просто даваш като една обща картина. И това, което се получи накрая, не е винаги на пълна случайност базиран резултат. Не знам. По-скоро ще си изчистя скицата, защото в момента има изключително много места, където не е ясно какво се случва. В смисъл, отдалеч изглежда добре, но като се приближиш да го рисуваш, изглежда много объркващо и според мен трябва да се оправи поне още малко. Въпреки че мисля, че е на доста добро ниво стигнахме при положение, че рисунката стана толкова различна от референца. Нали, ползата е същата, меча е същия, но самата рисунка се получи като напълно различен човек, който е в същата полза и динамика от оригиналния. Това, което забелязах е, че не ми харесва тежестта, която има горе и тежестта, която е долу. Като пропорция някакси ми изглежда ценно, че е отгоре някакъв супер тежък. Може би бих намалила малко отгоре. И сега вариантът е, примерно, да го наклоня напред, в който има логика. Я да видим така как е напред. Или да е леко назад, защото реално ти се отръпваш и назад, но в случая много зависи дали атакува или се предпазва в този момент, защото според мен ако се предпазваш ще отидеш назад вместо да отидеш напред, като нали, може да говоря глупости в момента, защото не съм някакъв експерт по двубои, но това са моите движения, когато съм се била в някакви ларп бойчета. Да, тръгвай. Ела тук писи. Тъй. Имам пселилава котка. Кажи, Содорки, какво става? Сега ще ми досаждаш ли?
Обмислям ръцете, понеже са по-сложни, да ги нарисувам на друг левер отгоре, за да съм сигурна, че са на правилните позиции, на които искам, за да мога да си ги маневрирам колкото си пожелая, без да афектирам отдолу другите неща. И за самата броня, сега тук специално за рамото, ще добавя едно малко ръбче и ако не забравя, ще го добавя и на другите части от бронята. Причината е, че когато имаш повърхност и ти удръш с меч, когато има ръбче отгоре, примерно това е ръбчето, и то спира ножа, меча, каквото и да било острието, да те удари. В смисъл, някакси помага, за да избегнеш удара, което е много сники частичка и ще я добавя със сигурност.
Добре, стигнах рисунката до някакво сравнително добро положение, където всичко е color-кодното и естествено има доста работа и често казвам сега съм мисля, че може би ако бях тръгнала да рисувам на ръка, ще отнеме доста по-малко време. Но към момента стана полунощ и мисля да я оставя за момента и да я продължа на друг етап, евентуално да поработя малко по нея утре. Има резон, ама честно казано почвам да се съмнявам с този чейнмейл, който го помислих, изглежда скандално и може би трябва да измисля нещо друго вместо чейнмейл или да намеря някакъв начин да направя чейнмейла доста по-believable и по-на място. Ще се чуе да прясна глава някой друг ден, доде сега. Окей, ето ме пак. Мина повече от един-два дена, даже почти цяла седмица. Може би всъщност цяла седмица. Откакто записах първата част на видеото. Причината е, че бях болна, случи се живот, на работа съм. И ето го момент, в който пак мога да се върна към рисуването. Сега, откакто не съм я виждала картината от толкова много време, забелязвам някакви неща, които със сигурност не ми харесват. И като за начало ще си направя нов леер да си записвам и да си драскам. Като за начало не ми харесва мейнчела. Доста неприятен е като визуалност. Мога да го направя много по-добре от това. Като сменим четката. Така. Супер. Второто нещо, което виждам, че не ми харесва по картината е това синьото нещо. В смисъл... не мога да преценя дали не ми е прекалено синьо. Ще го помисля малко повече. И третото нещо е ето тези зонички, ето тук. Според мен съм ги прибързала, не е трябвало да ги правя така с кафяво. Разбирам какво съм искала да направя, но мисля, че съм избързала и е прекалено рано. Може би ще се върна да ги правя, но за момента ще ги оставя като последен приоритет, защото има по-важни неща за правене от тях. И това е общо взето на първо време нещата, които виждам. Нещо, което много ме дразни всъщност, още едно нещо, което забелязах е това пространство тук с пояса. Може би вече накрая обаче, като съм готова с по-голямата част от рисунката, ще го liquify да влезе навътре, защото в момента всичко ми е на отделен леер и ако го направя в момента, може би ще си прецакам доста лайн-арта и всичко няма да ми алайнва както искам. Така че за момента ще го оставя така, но е хубаво да си го имам предвид всъщност и си го записвам на този леер, който си направих за тези неща и ще си го кръстя даже корекции. Това не е безкрайно лоша основа, но мисля, че ще е хубаво да стане наистина нещо по-тъмно за отдолу. Тези светлинки тук са изключително неприятни, махам ги и тях. Спомням си, че последния път се опитах да направя предварително текстурата, която най-вероятно щеше да ми трябва. Обаче не е най-доброто нещо. В смисъл, тая текстура просто не върши никаква работа в случая, затова си позволявам така да я замазвам. И много съм избързала ето тук също с светлината. Не мога да го селектирам. С светлината ето тук, защото още не знам откъде ще ида светлината. Явно ще е оттам да е, така че да озарява от тази страна. Преди бих оставила светлосенките за по-накрая и когато имам flat colors, след това да ги добавя отгоре с различни леери, нали, на един леер тъмното, на друг леер светлото и така да ги балансирам по-добре, да имам повече контрол. Друго нещо, което в момента виждам докато рисувам самия mail chain, едно, че ще му дам малко повече въздух да се вижда отдолу тъмнината под него, е, че лайн-арта ми е изключително прав за място, където да има mail chain. И това ще го променя малко по-късно, надявам се да не забравя. И другото, което е този път правя мейлчейна, така че да върви в посока с начина, по който би падало като траперия, макар и да е метална и не е траперия, но
има логика в това, което казвам, ако някой се замисли. Много ми харесва как става отстрани на лицето, обаче имам чувство, че отгоре е супер странно и не особено подредено. Ако трябваше да се върна, ще го изтрия, пак ще го направя. По-скоро мисля да си продължа отстрани. По принцип гледах на референс снимки малко по-рано, че е нормално отгоре да изглежда малко по-различно, също и отстрани около лицето, защото трябва да вземе форма и са линкнати по малко по-различен начин самите метални пластини. Когато съм готова с това, ще се опитам да блокна транспарасито на леера и да мина отгоре така съвсем леко с супер въздушна четка, просто за да потопя малко яркостта надолу. Добре, като зум аут на вече си личи, че е някакъв мелчен, може би, защото гледам прекалено навътре в детайлите, затова ми изглежда много гадно. Окей, и сега всъщност ще добавя нов леер, в който рисувам на ръка малко по-тъмни участъци и малко по-светли тук. Тук логиката ми за осветление е, че в началото логиката ми беше както аниме момиченцата, косата им има едно хао, такова, което минава като осветление, което между другото, като се разгледате в истинския живот, в повечето случаи е така, но сега се опитвам да видя дали на себе си се вижда, може би съвсем малко е така, поне светлината ми идва от долу-горе на сам прозорец и съвсем малко се осветлява косата ми по този начин. Моята е светла и е малко по-трудно да се види, но това го има на повечето коси, така или иначе, смисъл не е някаква аниме измислица, наистина е базирано на неща, които ако се загледаш в истинския живот са така, смисъл. Да. Добре, не съм безкрайно недоволна от мейлчейна, като цяло мисля, че самия факт, че имах търпението да си играя, даже да го пренаправя един път, говорим много. Мисля да направя това кафевичкото като този слагам като постелка под мейлчейна и идеята е да не ти убива самата верига и да не те щипе и така нататък, в смисъл да ти предпази самото тяло от веригата. И между другото, по никакъв начин не съм експерт по брони, просто съм виждала приятели имат брони и от това, което съм видяла, разбрала, запомнила, кое е така, кое не е. Така че всеки, който има някакъв интерес просто да си проучи сам нещата, не разчитайте на някакви хора от интернета да ви казват абсолютните точни факти. Добре, стига толкова работа по това. С какво да се захвана следващо? Може би с този вуал ли? Я да видим какво ще направим за него. Така. Като за начало мисля, понеже не ми харесва цвета, да му отжъснем Hue Saturation-а. Да е по-светъл. Да, така е много по-добре. Хюто, я да видим дали искаме нещо друго като хю. Да, може би така си е добре и saturation. Честно казвам, искам по-малко saturation, да е почти бял, съвсем леко синкаво. Така ми харесва доста. Okay.
Нататък. Когато го рисувах това, си представях, че ще има някакви кафеви елементи по него, които сега ще се опитам да скицирам. Не знам колко ще са точни, ама сега ще го измислим. В момента малко избързано със светлината, просто ми хареса как изглежда с Vivid Light, в смисъл. Това сега ще се върна да оправя после лайнарта, защото ми се иска да го направя малко по-разкъсано, все пак е някакъв пияч такъв. В момента си играя да го направя с едно, че е било мръсно. Нещо се е изцапало някъде. Жена му ще му се кара, защото ще трябва да го пере. За вечер реших да отделя тези малко по-странно металните части, нали, без острието отделно, защото имам чувство, че са детайли, които ще трябва да се пипат малко повече в последствие, докато самото острие, нали, ще го мина един-два пъти и то горе толкова. Сега ми остава само да измисля в какъв цвят ще е дръжката. В принцип си мислих за такава тъмна, по-скоро черна, обаче в последствие осъзнах, че може би няма да се получи добре с тия ръкавици и най-вероятно ще е нещо различно. Тук си пропълням. Сега реших да си пропълня какви бяха корекциите, които обсъдих, че искам да ги направя в началото и мисля, че почти всичко е готово без поясчето, което ми напомня, тотално забравя да направя пояса. Но честно казано, мисля сега с светосенките, които ще добавя това да му е изпипването, а не с нещо отделно като рисуване. Въпреки че може да му се добави някаква текстура, нещо, което може да направя. Не е късно. Добре. Нека да помислим за това малко. Мисля, че сега като добавих релеф на лайнарта на Мейчуна, мисля, че стана много по-така живо. Това отношение някакси си личи много повече труда, който съм положила, че не е толкова на празно. Искаше ми се малко по-рано да добавя и накид към рисунката. Не знам дали окей да го направя все още.
Добре, като цяло мисля, че я позавърших и не ми се работи повече по нея. Ако трябва да бъда честна, мисля, че концепцията е ясна какво е трябвало и само единствено ще направя това на поличката, което се зарезах по-раничко. И приключвам след като оправя и лайнарта зад нея. Мисля, че съм сравнително готова. Всъщност сега като се замисля, може и другата пола да я направя малко наръфана. Ама мисля, че вече това е доста long stretch. В смисъл, оставям го така. Стига толкова. Предостатъчно направих за тази рисунка. Не съм безкрайно недоволна от резултата. Даже се радвам, че се насилих да се опитам да направя този chainmail. Гордея се, че не бях достатъчно мързелива да оставя нещата така както бяха. И това е рисунката за момента. Благодаря ви, че гледахте. Ако имате някакви коментари, съвети как да процедирам по-бързо с рисунките, оставете ми в коментарите, за да знам. И ще се радвам да стане някаква дискусия за рисуването. Така че, да, това е всичко от мен. Благодаря ви още един път и до скоро!